да ви кажа какво прави дрогата, ако я употребявате. Ама много! Както и да е. О, да! Освен това, ще ви покажа какво причинява дрогата. Ето това, драги слушатели, е когато ползваш много дрога. Ако искате, употребявайте дрога, но ако не искате, ще се превърнете в това, което ще ви покажем след малко. Добре, драги слушатели, до следващия клип и ми дайте много лайкове.